А сега продължаваме с една друга тема, която пак е свързана с младите хора, които е по-добре със сигурност да се занимават с шах. Не по-добре, ами дори почти задължително, а не с наргилета. В студиото е и доктор Григана Гешанова от коалиция за живот без Тюневдим. Здравейте. Добре дошли, доктор Гешанова. Благодаря. Това, за което се заговори, обмисляме варианти да забраним на обществени места и наргилетата. А, сега, според информацията, която имате, наблюденията. Световните организации, които подават от кога, от каква възраст подрастващите започват да изпитват някакво любопитство и към този момент, защото всички ние знаем, предизвикателствата в съвременният живот към младите са много. И тук отговорността на всички ни, но конкретно да се фокусираме върху това, още повече, че тези дни върват обсъждани в Народното събрание. Да, ами има описани случаи в нашето съвремие. Малки деца, 7-8 годишни, вече годишни. Годишни, да, имат интерес към потребата на това интересно, наистина екзотично нещо, което е Наргилето. Разбира се, зависи от обстановката, в която живееш, от средата, от нагласите на твоето семейство, от светите, които получаваш от своите родители, от своите близки. И ако там всичко е положително, вратите да се отварят автоматично. И примерите, филми, разбира се, да. интернет, неограниченото пространство. Сега, преди време аз изпомням, не беше много скоро, ама не чак и толкова отдавна вървеше разбирането, че наргилетата са безвредни, до някъде и сега за тези електронни цигари, знаем и за там какво стави с рекламите. Според Световната здравна организация един час пушене на наргиле е равно на 100 изпушени цигари по обем в дишен дим. Страшничко, дано се подплашат сега хората. Да, много страшничко. Интересно е, че доскоро наистина не само в България, в световен мащаб се омалуважаваше вредата от наргилето. Се приемаше, че щом като този ужасен пушек минава през вода, там всичко се прочиства и оттам нататък ти дишваш нещо абсолютно безвредно. Но напоследък се установи, че не е така и че хората, които редовно употребяват наргиле, страдат от някои заболявания повече от други. И като се разнищиха нещата, като се направиха по-сериозни изследвания, се установи, че това съвсем не е така някаква митична само безвредна дейност, а се оказва, че има своите сериозни последици. Още повече за младият организъм, защото той расте, той се оформя и е много по-податлив на тези вреди, които се получават както от цигарите, така и от наргилето отколкото един възрастен организъм. Сега, вероятно, след като се върви към забраната на обществени места за използване на реглета, очевидно и там е във сила ефектът от пасивното пушене, както и при другите цигари. Абсолютно, точно така е. Това също беше оспорвано дълго време, но се оказа, че в момента, в който самия пушач издишва, той изкарва една голяма част от тези отрови и за околните. Освен това, самото горене, което е този плюс към цигарите, вредата в плюс, той се съществува, горенето се извършва в едно общо помещение, а това е свързано с ударение на твърде много въглероден монооксид, който допълнително натварва организма, лишава цялото тяло, особено мозъка, от кислород необходимия му и носи своите вреди. Сега и от Брюксел се намесиха преди време в тази посока. Определиха някакви допустимости по отношение с ставките на електронни цигари, на наргилета. Сигурно не съм съвсем коректен по отношение изразяването в тази посока. Но в крайна сметка, ние у нас имали някой, който да следи какво реално се дава на хората, които пушат наргилета, какво има... Въобще знаем ли какво а, се пуши? е, че тук няма стандарти нито в това какво се слага, нито колко се слага, нито в много други тънкости, с които е свързано пушеното с наргиле. Големината на главата горе, на обема вода, отворите, през които влизат и излизат пушаците. Това са неща, които са неконтролируеми, нестандартизирани и от тук идва допълнителна вреда. А това, което казвате, вие сте много прави. Какво се слага вътре, горе, в тази глава, която гори, от там така никой не знае. От една страна някои казват, ние даже не слагаме там тютюн и слагаме само билки или слагаме само сушени плодове или нещо подобно, но наред с тези казвания вътре може да се сложи абсолютно всичко. И сега какво става в Народното събрание? Вчера този въпрос а, мина на Младежката комисия, днес да. на Здравна комисия. Да. Вие ще присъствате да. да ни обясните още повече, че имате и конкретни предложения. Не сме говорили за вас а, с това, за разширяване на някои позиции по отношение на а, закона за здравето. Ами, цялото изследване тръгна от 2016 година, след този неприятен инцидент, който стана. Тогава Министерство на здравеопазването инициира създаване на една работна група, която да докаже, да събере цялото научно знание и да докаже, да убеди депутатите, че това е необходимо. Много се проточи този процес, но ето сега една нова вълна, така ще вкара по-бързо това нещо в парламента. Вчера Младежката комисия почти абсолютно единодушно прие, а днеска ще бъде в Здравната комисия и ми се струва, че там още по-абсолютно ще бъдат прияти от това предложение, но то не е достатъчно. Това е, може би, да, да се каже една първа стъпка, не само по отношение на, на аргилетата, а въобще по отношение на проблема че ти в България. Знаете ли, че преди няколко дена, буквално в неделя, излезе тази класи... класация на страните по тяхното здравословно състояние. Не говорим за здравна система, болници, лекари и така нататък. А говорим за състоянието на здравето на хората. На първо място са испанци, италианци, швейцарци, шведи и така нататък. Интересно е, че всички наши съседи Румъния, Македония, Сърбия, Гърция, Турция всички са преди нас. Всички познати страни в Европа са преди нас. Ние сме на някъде 69-то място. И сега, че тук много неща влизат в а, така, се, се изследват, начинът на хранене, двигателната активност, за да, която говорихме като преди запошли, малко. Да, да. да, това са много хубави неща, но казва се, че един от главните фактори това е тютюнопушенето. България все още е на първо място в Европа по тютюнопушене. Разни статистики дават различни проценти. Някой казва 35, 36, 38, но всички са единодушни, че ние сме първи. Е, тук трябва да се направи нещо. Не само да забраним наргилетата, което е изключително важно и много хубаво, че най-накрая ще стане, но и други неща има. Има и други а, предизвикателства, особено за младите хора. Електронните цигари, тези нови нагреваеми тютюневи изделия, които навлизат. А, освен това, факта, че има малко информация, тя е доста така мъглява за тях, не, неясно е. Факта, че контрола на забраната не е до край осъществен както трябва. Фактът, е, че имаме реклами навсякъде, на всичките видове титюни изделия, това са пропуски и нашата държава трябва да си влезе в ролята и да защити населението да. и младите хора най-вече. Е, сега по отношение на енергилетата, с... както изглеждат нещата на този етап, ако се стигне до тяхната забрана на обществени места, вероятно там ще е по-лесно контролирането, понеже нали, цигарите лесно могат да се сложат под масата, набързо да се прекрият следите, обаче за наргилетата са необходими повече подготовка. Или? Точно така. Okay. Така че може би там... Може би. Може Пак, би. Пак е въпрос на добра воля. Да. А, и вероятно економическият ефект, който, който го има при цигарите и лобитата, няма да е чак толкова голям, за да се осъществи малко по-ефективно това. А, може би. Това не знае, но може би. Може би. Да. Обаче сте оптимист. Поне, поне Аз съм оптимист, защото това е за доброто на тая нация, на този народ. Трябва да се направи нещо. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Доктор Гергана Гешанова, Коалиция за живота без студионавдим. В Европа сутрин продължаваме и след новините ни в 8, а те са точно след 5 минути.